Всяка година, така и днес младежката организация на ВМРО град Варна се събрахме, за да боядисаме и пореставрираме паметника на граничар. Този паметник е единствен по рода си в България и той е в Морската градина в град Варна. Тъй като не се поддържа от общината, този паметник е в много лошо състояние. ВМРО всяка година правим опити, за да го запазим жив, за да може да го виждат и нашите деца. Паметникът е изграден 1917 година в чест на 15-та погранична дружина, в чест на офицерите и самите войници, които са били 5 дена под обстрел, но въпреки това те не са отстъпили, а са продължили в настъпление. Самите войници го заслужават това уважение от нас и ние правим всичко възможно да продължи паметника да съществува.